Андон Качаков не е име. Той е титул на предателя от векове наред. Убийци и лъжци паднал Яне Пиринският цар, предателят. Качарков гръмнал го, помислил ще е рицар, но уви. Андон Качарков, жалък царски шут останал. После го разбрали всички, че веднъж предател винаги оставаш си такъв. И го свитнали за час, забавила се таз присъда. За жалост и предателят се размножи така до ден. Днешен един предател, достойно наследен от прасенце, купанарче с гордост носи името му и се хвали. Ей глупаци, дадо ми предател славен беше, но те го задни на полъжи. Истинската ми фантазия е голяма, за това излагах всички в тикток. Че съм милионера се оказах просто за социален диспансер. Лъжа мъже и грухтя свиня съм аз на кръсте, но една мисъл мира не ми дава кой е кръсте. Дали ще умра или ще разбера, наричат ме свинята му на кръсте. Гордост е за мен до такъв голям човек, макар свина да му бъда винаги да съм му номер един член. Кръстето ме матка, тъпче, ама и съюза му добър е обединен. С македонци вадят всичките истини за моите лъжи, че жена ми е купанарка, сина ми не е мой пари. Фирми вече няма, всичко е банкрут, къщи и коли митове са мои. А аз горкия плача и се пивам, че снахите ми купанарчетата проститутки са добри, ама пак не достигат те с пари. Мечтая в Гърция на плажа да съм ама в Гоце Делчев. Дума ти те плевя, а купанарката елка позволява ми при нея да живея. Но мен една мисъл ме измъчва, кой е кръсте, бе, кой е кръсте? Мира не ми дава, дали ще умра, дали ще разбера, покажи се, бе, кръсте. Ах, кръсте, кръсте, обичам тебе, кръсте. Свинята му на кръсте, аз съм Андон Качарков, свинската глава съм. Свинята му на кръсте, аз съм Андон Качарков, е най-голям на кръстето. Аз съм Аз съм